Пица с пестъчено масло, както поиска. Поисках Хенри да ми донесе китайска храна. Да, и когато той се забави, ми каза да ти донеса пица с пестъчено масло. И хвърли обувка по мен. О, Ще намеря Хенри. не ми взимай пицата. Току-що каза, че не я искаш. Ще намеря Хенри. О, много е добра. Аз нека Крием се от Рей! Бременността го побърква. И само ще става все по-лошо. Здрасти! Какъв е този шум? няма да отидеш там. Чекай песен, защото не донесе китайско. Точно за това се крие. Китайците нямат такава мазна храна. Защо? Нямат достатъчно мазнина. Може да бъде. Така е! Учените открили как да превърнат мазнината в скъпо биогориво. И някой я краде от ресторантите в града. Учените са най-лоши. Какво е на сцена? Вместо мазната китайска храна успях да взема само това. Салата? Не, няма да иска да я яде. За това се крия в асансьора. Какво правите тук? О, намерих я. О, китайската ми храна. Най-после. Добре, да. Не искам да се ядосваш, но аз... знам, че напоследък съм ужасен. Съжалявам. Да. Просто тази изпълнена времето сме кара да изпитам всички чупса. Знам, но аз сам, че всички ме мразите, но вината не е моя. И аз полагам усилия. Какво е това поискане? Вържена храна, човече. Знам. Не можеш ли? Не можеш ли да го разбереш? Аз мога да разбера. Искам. Да. И това някой. Гадост. Получих съобщение от татко. Никой вече не казва, гадост. Аз го казвам все едно. Виж това, баща ми строи пазалка за ролковиканки в задния ми двор и аз трябва да му помогна да я направи. Затова, виж, аз се чупирам от тук. Чупираш се от тук. Ти винаги използваш тъжен тон, когато ме лъжеш. Глупости. Ще ти донеса истинска храна, домашно приготвена. Чакай, Хенри. Разтри ти краката. Не бива да закъснявам нагоре. Да, като 50 ли? Махам. Кимам. Леле, С кого говориш? секунда. С никого. Правя се, че съм на телефона, за да не помагам на татко в задния двор. Какво прави в задния двор? Последно строи парзалка за ролкови кънки. Чакай. Наистина ли стори парзалка? Защото аз си го измислих, за да избягам от работа. Значи Наистина? си мисля, за да Защо избягаш ми се от подиграваш? работа? Не, толкова е. Съжалявам. Качено. Съжалявам. Здравей, Хенри! Майка, искаш ли да дойдеш? 50 ли? О, извинявай. Още говориш. Ей, Хенри, искаш ли да се парзалиш с мен? Задния двор! Не вярвам, че наистина правиш парзалка в задния двор. По-добре повярвай, то шарче! Сега ще се науча да танцувам на крънки и кризата на средната възраст ще свърши. От това се чувствам неудобно и ще сменя темата. Моля те! Ти как се справиш с настроенията на мама, като беше бременна? Както знаеш, тогава бях морски тюлен и почти не бях тук, което беше трудно за майка ти, но ако не бях чистина... Чакай. Аз трябва да вървя. Нали току-що си дойде от работа? Така е, но... Аз не разбирам. Щом си се прибрал от работа, защо трябва да се връщаш веднага? Защото аз... Как върви парзалката? Върви. Лъзгащо добре. Смешна шегичка. Сега ми покажи парзалката, за да мога да се впечатля. Добре. Пак заповядай. Хенри, двама прибират мазнината от ресторанта, където пържат всичко. Изпържи ми ръка. Не, мазата земя. Трябва да ги спреш. Това салатата на Рейли? Той не я искаше. Хубава салата е. Когато ям по-здравословно, съм по-добре. Казах, че не искам салата, Шарлот.
Капитан Мен е станал двойно по-дебел. За информация, не съм двойно по-дебел, а всъщност съм бремен. Ти си бременен? Изяде извънземно яйце и то расте вътре в него и е адски кисел. Какво каза за мен? Обир на машина, няма време. Да, отивам. Добре, ще те чакам. Там! О, здравеняко, добре ли си? Стомахът ме боли. Знаех, че не бива да ям тази тъпа салата. И сяде един кордон от пода. Неотговорена воля. Ти раждаш. Скоро ще родиш извън земя. Това е невероятно. Не ме гледай. Сега да не си кърпи. Добре. Яспър, пусти ли Карди Би? Ще имаме извън земя. Пеле. Съжалявам, Флоде. Ще трябва да се справиш сам с кръците. Няма проблем, имам страхотна първа реплика. Ще отида при тях и ще кажа, сигурно си мислите, че сте... Това ти ми го причини. О, проторите честно. Добре, ще я кажа. Ще бягам. Да, дай ми 2 минути и съм готова за тръгване. На къде? Към базната земя. Време е за борба Нали с съм стали вече престъпността. Не. Капитан Мен ще има извънземно бебе. Трябва ти помощ. Не ми трябва, стой тук и ме прикривай. Но аз имам идея за борец с престъпността. Няма да идваш, Пайпар. Имам викингски шлем, ролкови кънки и тъп свичър с надпис търкалящият се гръм.